Господин Иванов, издигането на Орешарски, Пламен Орешарски за кандидат президент, така, някак си от небитието, изненадващо, знак за какво е? Непосредствената цел на издигането на господин Орешарски е да говорим за Орешарски, а да не говорим за олигархията, което означава обсебването на публичната власт, изместването на центъра на вземане на решения от формалните демократични процедури в други полета. Сигурна индикация за подобно състояние на една държава е когато се случват неща, които нямат политическо обяснение. Появяването на господин Орешарски на сцената няма логично политическо обяснение. Политическо в смисъл на публична политика. Той има смисъл от гледна точка на задколисни търговии, които ние сега трябва да седиме да се чудиме, да ги разтълкуваме. По мое дълбоко убеждение, господин Орешарски изглежда един доста зависим човек. Това да се подложиш на подобно нещо, най-просто така мога да си го обясня. Изтикват го напред, за да решат няколко задачи. От една страна, очевидно е, че сега от лагера на ГЕРБ вече си имат срещу кого и те да говорят антимафия. Това е боксовата круша, която може да. Да, изведнъж те могат да показват, вижте, има и по-зле от нас, да ни припомнят това. И това е много им е необходимо, защото в българското общество продължава да има висок фон на притеснение по темите, свързани с отсъствата борба с корупцията, с това, че корупционният модел в България не е просто модел на обсебване на пари, той е модел на обсебване на публичната власт. Като такава, на тях им трябваше да покажат някой, който е по-зле. На времето в някои европейски, западноевропейски дворове, дамите са водили със себе си маймуни, за да има така сравнение, да изглеждат по-добре в сравнение. Така че мисля, че господин Орешарски в това отношение именно такава роля трябва да играе с... Че има роля и на ГЕРБ в неговото издигане. Очевидно е, че сме в състояние, в което всички политически решения следват логиката на договарянето зад кулисите, а не на логиката на легитимното търсене на подкрепа от гражданите. Така че търгуването на определени интереси, включването на някакви такива взаимоизгодни сделки не може да се изключи. Няма никаква тайна за това, че Делян Пеевски и неговата политико-медийна и бизнес империя обслужват силните на деня. В момента това са ГЕРБ. Така че това той да по някакъв начин да прави услуга, да прави пас към ГЕРБ. Договорен или не, аз не мога да знам това нещо, но някак си не е толкова трудно да си го представим. Това е единия пласт. Нали чухте какво каза преди 19 септември в това студио Осман Октай, който много добре познава изобщо българските политически нрави. Явно, че, а пък Татяна Дончева казва, че зад Орешарски, което е абсолютно логично, стоят хората зад Пеевски. Но че всъщност ДПС има изгода от един сламен политически човек. Пеевски е ДПС. Нека да не забравяме. И той не си замина за чужбина, нали? Доколкото знаем, премиера не ни е наскоро осветлявал къде се намира господин Пеевски, а ние от него научаваме тези неща. Така че очевидно е, че това е ход на ДПС или някакви кръгове от ДПС. Дали това ще бъде основната фигура, с която ДПС ще участва на първия тур или не, предстои да видим. Те анонсираха намерение да имат своя фигура на терена. Какво чакат сега Местан? Орешарски... Вероятно. Господин Орешарски много прилична такава фигура, чрез която може почти лабораторно да се измери колко гласа може да мобилизира ДПС. Тоест, вадеш една фигура, за която никой друг няма да гласува. И знаеш колко души ще гласуват, просто защото си пуснал окръжно надолу по структурите да се гласува за този човек. На втори тур, когато подкрепиш този, когато си избрал, най-вероятно кандидата на ГЕРБ, ДПС ще знае точно с колко участват, тъй като след разцеплението остана в българския политически живот. Господин Иванов, колко гласа да фактурира? Така да писа Христо тук, Иванов днес в Фейсбук. Тъй като става дума наистина за търговия. В българския политически живот има два типа коалиции. Има едни, които са обявени и те са безинтересни, защото обикновено служат само за това да скрият реалните коалиции. И реалните коалиции, които не са по необходимост, не минават през участие на формално принадлежащи към дадена партия министри, а минават през скритите зависимости. Същите от тези зависимости, на които конци господин Орешарски се движи по сцената в момента. И много други играчи.
Тази скритата част от коалиционната ни култура е това, което виждаме в момента. Виждаме процеса на нейното търгуване. И както вашия събеседник преди малко каза, еншпила на цялото това упражнение не е президентските избори. Еншпила на цялото това нещо, целта на президентската кампания е да се изпразни до възможен минимум от съдържание президентската фигура, едно, и второ, да се подготвят варианти за управление скрито или явно в някакви сделки. Третия тур на изборите. Третия тур, това ще е единствения реален тур. Всичко останало е отвънка, ще изглежда. Вероятно наистина няма да има предсрочни избори, но вижте, залозите са дългосрочни. Те не са просто до следващите парламентарни избори. Българската олигархия трябва да намери модус вивенди за български управленски модел, както от гледна точка на факта, че този управленски модел олигархичен, отдавна започна да изчерпва своята икономическа ефективност. Страната повече не може да произвежда толкова, колкото раковото образование олигархично, което е трови, потребява. Едното е КТБ. Това е от една страна. Не, КТБ и всичко това са само части от тази сметка. Тя е много по-голяма. Тя е има много микроелементи ежедневни, които, така се каже, изсмукват жизнените сокове на страната. Страната повече не може да го понася това нещо. Но междувременно започна да се променя и външно-политическия контекст много сериозно. И българската олигархия трябва да се адаптира към това. Тя гледа с надежда към Москва, защото се надява, че появяването на Путин като един силов контрапункт на Запада и паралелно с това отслабването на западното влияние в България ще даде възможност за един мафиотски суверенитет тук. Тоест, онзи постоянен натиск, който в последните години бяхме свикнали на него, от това, че от Запад ще идва постоянен натиск. Не е достатъчно, не е функционирано, но все пак това. За някакви реформи, все пак за някакво минимално приличие, все пак за придържане към някакви минимални стандарти. Всичко това ще затихне и ние ще можем да се хвърлим в обятията на приспособяване към на едни модели, било то Орбан или Путин, или пък турски модел на Ердоган в наши условия, по-меко, с повече хитрости и дволичие, така може би шопско, не толкова изрично заявени, но трябва да тече тази адаптация. Договарянето не е просто как ще изглежда управлението на реалното управление на страната след президентските избори и до следващите парламентарни избори. То не е и просто тестиране на това как би могло да изглежда реалното мнозинство, не това, което ни обявява, че е гласувало за кабинета, а това, през което минават лобистките закони в следващия парламент. То е и за това как ще изглежда следващото поколение на българското олигархично управление. Какво е? Обратната страна на този въпрос означава, че още едно поколение българи ще трябва да живее в това състояние на страната. Какъв е антидота? Каква е противоотровата? Вижте, антидота парадоксално можеше да бъде тази президентска кампания. На нас през цялото време ни се говори, че президента няма значение, че това било една фигура, която церемониална. И виждаме едно абсолютно планомерно. Кампанията на ГЕРБ преди всичко не е кампания за това да бъде избран Х или Y на президентската позиция, а за тоталното изпразване от съдържание на тази фигура. По проста причина, че Бойко Борисов не може да бъде на две позиции. Явно е, че все пак той смята да сега да остане на премиерската позиция. Все още не е съвсем сигурно, но така изглежда. Т.е. другата позиция трябва да бъде елиминирана. Другата позиция е много важна. Властта на президента е кризисната власт или запасната власт. Това е властта, която се включва не в ежедневното взимане на решение, а когато страната опре до криза, криза свързана с националната сигурност, криза свързана с върховенството на закона и с правовия ред, тогава именно президента вади този потенциал, който е получил чрез прякото гласуване за него може да се намеси в политическия процес и да коригира неговите кризисни залитани. Ние, като страна, се намираме в дългогодишна, задълбочаваща се криза, много сериозна криза, на българската държавност. Именно президента. И за това говореше днес Трайчо Трайков, той каза, аз ще бъда там и ще говоря това, което може би не са свикнали да чуват от Трайков и Татяна Дончева са общо взето единствените фигури, които изобщо споменават тези факти. Целта е и Орешарски обслужва тази цел, ние да нямаме реална дискусия по състоянието на българската държавност, по нейната дълбока криза, по факта, че ние имаме институции, които са така проядени от корупция, че абсолютно не можем да знаем в чий интерес. Извинявайте, господин Иванов, какво излиза?
от това, което казвате, че антидота, противоотровата на това дълбоко ешелониране на българския политически модел за следващите десетина и повече години, и гледайки какво става зад океаната, единственото противодействие е левите хора да гласуват за Татяна Дончева, десните за Трайчо Трайков. Не, аз не мога да давам препоръки. Не, не, не. Просто да говорим. Реалното противодействие българските граждани да не търпят така с тази тъпа пасивност, тази подигравка, която се случва с тях. Да, ма те трябва това, да гласуват, те трябва да отидат това, и да пуснат бюлетина. Това, което ни се представя за кампания. Спомнете си, кампанията започна не за избор на президент, а кампанията за ликвидирането на фигурата на президента започна още през пролета, когато ГЕРБ поискаха да намалят формалната, законово предвидена президентска кампания от 4 на 3 седмици. Тъй като било много и това не това. Мина, да. То не мина, но показва на къде се движат нещата. Оттам нататък всяка следваща стъпка, това, че ГЕРБ отказаха да извадят кандидати и отказват да вадят кандидати, цялата тази огромна циркова трупа, която беше изкарана на сцената, и това не са просто хора, които сами изведнъж решават да се метнат. Да, всеки един от тях по-своему заявява това, което господин Пиштова, не му знам фамилията, извинявам се, каза, че той е с ГЕРБ, се роди с ГЕРБ, ще умре и всъщност се кандидатира, но ще гласува за ГЕРБ. Това е лайт мотива на кампанията на ГЕРБ. Разбрахме. И сега накрая ще отиват нещата към изкарване на една фигура като госпожа Цачева. Моето уважение към нея, имам прекрасно отношение към нея като към персона, но тя е доказала много неща. Едно от тях, главното от което, е своята абсолютна неспособност да каже не на партийната повеля. А президент е този, който казва не. Най-кратката длъжностна характеристика на президента е да този, казва не. Който казва не. Докато ние понасяме в България този, който казва не, да бъде елиминиран. Точно когато имаме нужда някой да каже не. Най-тежка нужда. Това ще продължава, тъй като ситуацията в страната няма да се подобрява. Те ще могат да по този начин да се разпореждат с нашия живот. Колко е добър този анализ и най-вече и накрая не случайно, вероятно, споменахте Цецка Цачева, защото София упорито ходят слухове, че тя е била определена с нощи на изпълнителната комисия, мисля, че се казва на ГЕРБ. Мислех и темата на нашия разговор беше реформата в Темида. Обаче на фона на това, което вижте, казвате, само да кажа, е че в Македония има специална прокурорка, такава каквато беше в Румъния. Има дела срещу тамошен министър-председател, както беше в Румъния. България няма. Няма никакви изгледи да има. Едно от темите, които в най-голяма степен се избягва, отново с изключение на господин Трайков и на госпожа Дончева, е темата за съдебната реформа и специално за реформата на прокуратурата. И назначаването на главния прокурор. Големия въпрос е пред кого се отчита главния прокурор. Само 30 секунди. Как върви този одит на прокуратурата, който се прави от Европейската комисия? Аз не мога да ви кажа как върви. Предстои в началото на, доколкото знам, в началото на октомври нова мисия, ново посещение на експертите. Българските очаквания по официални заявления са до края на годината да има някакъв доклад. Добре. Какво ще се случи? Ще разберем тогава и ще ви поканя пак. Много благодаря. Христо Иванов, бивш правосъден министър.